그래서 설라부터 삶이 시셋들이 갈라봐 뿌르고도 뺐죠. 시샷 들이 갈라봐 빼르고도 뺐죠. 자, 내가 Чай, четем, четири. Душата ми тихо се уповава само на Бога. От Него е спасението ми. Само Той е моята канара и моето спасение, моята крепост. Няма много да се поплатя. До кога ще нападате човек, за да го убиете? Всички вие, като наклонена стена и разклатена ограда, съветват се само да го съборят от висотата му, наслаждават се на лъжата, с устата си благославят, а вътрешно кълнат. Душо моя, ти се уповавай само на Бога, защото от Него е очакването ми. Амин. 흔들리지 않는 소망이라는 제목으로 같이 은혜 받겠습니다. Днес темата е непоколебима надежда. 어떨 때? Непоколебима надежда. 오실 때 몇시? Непоколебима надежда. 프랑스 소설가 빌리에드의 희망 고문이라는 책이 있어요. Има книга от френски писател Билер Дьо, наречени Мъчението на надежда. 종교 박해가 극심했던 스페인에서 한 랍비가 감옥에 갇히게 됐습니다. По време на тежките религиозни гонения в Испания, един равин бил хвърлен в затвора. 그가 고리대금을 했다는 제목을 씌워서 감옥에 갔던 것이에요. Той бил фалшиво обвинен в лихварство. 랍비는 그 감옥에서 나올 가능성이 전혀 없는 그런 절망적인 상황이었습니다. Равинът бил в отчаянно положение, без надежда да излезе от затвора. 어느 날 감옥의 그 소장이 그를 찾아와서 이런 말을 합니다. Тогава един ден надзирателя на затвора дошъл при него и казал: 내일 사형이 집행될 것인데 오늘 밤은 좀 편히 쉬게 하겠다. Утре ще бъде изпълнена смъртната присъда, затова тази нощ можеш да си починеш спокойно. 그리고는 이 랍비의 모든 족쇄를 다 풀어주고 또 감옥문도 열어놓고 그냥 갔어요. След това развърза веригите на равина, остави вратата на килията отворена и си тръгна. 랍비는 문이 열려 있는 것을 보고 탈출의 희망을 품게 됐습니다. Виждайки вратата отворена, равинът почувствал прилив на надежда за бягство. 그래서 그는 힘을 다해서 담장을 넘어서 탈출에 성공하게 됐습니다. Затова със всички си сили се покатерил по стената и избягал. 탈출에 성공한 그는 너무 감격하면서 감사 기도를 드렸습니다. Той бил толкова развълнуван, че успешно избягал и отдал благодарствена молитва. 그 순간 누군가가 그의 목도리를 움켜잡고 말하는 소리가 가난한 자여. В този момент някой го хвана за врата и каза: "О, нещастни човече!" 그 사람은 자기를 괴롭히던 감옥의 간수장이었습니다. Беше надзирателя, който го измъчваше в затвора. 그 순간 그의 모든 희망은 물거품이 되고 사라지고만 В 것이죠. този момент всичките му надежди изчезват, като мехурчета. 그때 랍비는 깨닫기를 Равинът осъзнал, 이 어둠, 이 운명의 밤은 그들이 미리 준비한 고문이었다. тази съдбовна нощ беше мъчение, което бяха подготвили предварително. 간수장이 죄수들을 괴롭히려고 준비한 희망이라고 하는 고문이었다는 거예요. Това е мъчението, наречено надежда, което охраната е подготвила, за да измъчва затворниците. 모든 인간은 희망을 노래하면서 미래를 만들어 갑니다. Всички хора пеят за надежда и създават бъдещето. 미디어에서는 절망을 딛고 일어난 성공한 사람들의 이야기를 들려줍니다. Медиите представят истории за успешни хора, които са преодолели отчаянието. 그런 성공적인 이야기를 듣고 나도 할 수 있다는 희망을 가지는 사람이 있어요. Някои хора чуват
подобни истории за успех и се обнадеждават, мислейки си, и аз мога да го направя. 반면에 희망 속에서 오히려 절망을 느끼는 사람들이 있다는 От 것이에요. друга страна, някои, дори сред надеждата, изпитват отчаяние. 한 중년 직장인은 10년 넘게 계약직으로 일을 하게 되었습니다. Служител на средна възраст работи над 10 години на временен договор. 회사에서 그에게 반복적으로 말하기를 Компанията му постоянно повтаря: 이번엔 정규직 전환 가능성이 높습니다. този път има голяма вероятност да станеш постоянен служител. 그러나 매번 기회는 다른 사람에게로 돌아갔던 것이지요. Но всеки път шансът отивала при някой друг. 그런 희망을 품었다고 또다시 좌절하면서 마음이 무너지는 거예요. Той имаше надежди, но после отново беше разочарован и съкрушен. 그러다가 어느 날 이 다윗의 시편 고백을 묵상하면서 이렇게 하나님께 기도를 하게 됩니다. Един ден той размишлявал върху изповедта на Давид и се моли: 주님, 사람의 말이 아니라 주님의 약속을 붙잡겠습니다. Господи, ще се държа за Твоето обещание, а не за думите на хората. 나의 소망은 직장이 아니라 나를 인도하시는 하나님께 있습니다. Надеждата ми не е в работата, а в Бога, който ме води. Амин. 그리고 그런 직장을 떠나서 새로운 길로 갈 수 있게 됐다는 И след 것입니다. това той напуснал работата си и поел по нов път. 사실 우리 사회에 희망이 너무 강한 것이 문제가 되고 있습니다. Проблемът е, че нашето общество е прекалено много надежда. TV에서는 장밋빛 희망의 미래를 이야기합니다. Телевизията изобразява розово бъдеще. 교회에서도 성공한 신앙인들의 사람들 앞에서 간증을 합니다. В църквата успешните вярващи застава пред хората и споделят своите свидетелства. 그런 성공한 사람들의 이야기를 듣고 감동을 받아 도전하는 사람도 있는가 하면 Някои хора са вдъхновени от тези истории за успех и поемат нови предизвикателства. 무능 앞에서 큰 절망을 느끼는 사람도 있다는 Други 거예요. изпитват дори по-голямо отчаяние от собствената си слабост. 부모들은 자식들에게 지나치게 희망의 말을 합니다. Родителите често измъчват децата си с прекомерна надежда. 너는 똑똑한 머리를 가졌어. Ти си умен. 너는 조금만 노력하면 더 좋은 대학에 들어갈 수 있어. Ако само малко усилия, можеш да влезеш в по-добър университет. 그때마다 자식들은 마치 고문을 당하는 것 같은 절망을 느낀다는 거예요. Всеки път, когато чуя това, децата им изпитват чувство на отчаяние, сякаш са измъчвани. 저나 여러분들은 다 그런 경험을 다 가지고 있습니다. Всички сме го преживявали. 내 지능이나 재능이나 능력에는 한계가 있는데 Нашият интелект, талант и способности са ограничени. 부모는 너는 할 수 있다며 지나치게 희망을 노래한다는 거예요. Но родителите дават твърде много надежди и казват: ти можеш. 그때마다 아이들은 고문을 당하는 것 같은 정신적인 고통을 느낀다는 거예요. Всеки път децата изпитват психическа болка, сякаш са измъчвани. 오늘날은 희망 고문에 시달린 사람들이 너무 많다고 합니다. Казва, че толкова много хора днес страдат от мъчение чрез надежда. 그래서 우리는 가짜 희망이 아니라 진짜 희망을 말해야 합니다. Затова ние трябва да говорим за истинска надежда, а не за фалшива. 별도로 변하지 않고 흔들리지 않는 산 소망을 우리가 붙잡아야 합니다. Трябва да се държим за жива надежда, която никога не се променя или колебае. 아멘. 아멘. 사실 소원과 소망은 다른 거예요. Всъщност, желанията и надеждите са различни. 소원은 개인적인 것이고 소망은 믿음의 영역이에요. Желанието е лично, докато надеждата е сфера на вярата. 모든 사람들은 마음에 소원을 품고 살아갑니다. Хората живеят с желания в сърцето си. 학생들은 좋은 대학에 들어가려고 공부하는 것이 소원이고 Учениците учат с надеждата да влязат в добър университет. 그리고 좋은 직장을 얻어 멋진 배우자를 만나서 행복하게 사는 것이 И 소원입니다. има надежди за добра работа, прекрасен съпруг, съпруга и щастлив живот. 직장 다니는 사람들은 승진을 소원하고 Тези, които работят, се надяват
по висение. 사업하는 사람들의 사업이 번창하기를 소원하고 Който се занимава с бизнес, иска бизнесът му да просперира. 몸이 약한 사람들은 강건하기를 소원하고 Слабите и болните желаят да оздравеят. 가난한 분은 부자가 되기를 다 소원하는 것이죠. Бедните желаят да станат богати. 하나님도 우리가 소원하는 것을 들어주시는 좋으신 하나님 아버지세요. Бог е и добър баща, който изпълнява желанията ни. 아멘. Амин. 삶의 트리셋 세림이 골라봐 четыре Весели се също така в Господа и Той ще ти даде измоленото от сърцето ти. 빌라지아니에 붙들어가야 четыре Защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. 하나님은 우리가 소원을 가지고 사는 것을 기뻐하세요. Бог се радва, когато живеем с желания. 그러나 소원은 성경이 말하는 궁극적인 소망은 아니라는 Но 거예요. желанията не са крайната желания, за която говори Библията. 소망은 영원한 것이고 Надеждата е вечна, 소원은 개인적이고 일시적인 но 것들입니다. желанията са лични и временни. 그래서 개인의 소원은 이루어질 수도 있고 이루어지지 않을 수도 있어요. Личните желания да се събъднат, а може да не се събъднат. 우리는 소원이 미래에 어느 날 이루어지기를 바라면서 열심히 달려갑니다. Бягаме усилено, надявайки се, че желанията ни ще се събъднат някой ден в бъдещето. 문제는 내가 원하는 방향으로 미래를 통제할 수 없다는 거예요. Но проблемът е, че не можем да контролираме бъдещето по начина, по който искаме. 근데 우리는 미래를 통제하라고 예를 쓰면서 염려에 빠지게 되는 И все 것이죠. пак се тревожим, опитвайки се да контролираме бъдещето. 그러다가 그 소원이 이루어지지 않게 되면 큰 상실감에 빠지게 된다는 И когато 것입니다. желанията ни не се събъднат, изпитваме дълбоко чувство на загуба. 과거 베트남 전쟁 때 미군 비행기가 추락을 하게 됐습니다. По време на Вьетнамската война, американският военен самолет се разбити. 그때 비행사 스톡데일이 베트공에 붙잡히게 됐어요. По това време пилот Стокдейл бил пленен от Вьетконг. 그런 하노이 프로소용에서 수감된 미국 최고의 급 장교였습니다. Той бил най-бившия почин американски офицер, затворен в лагеря за военнопленници в Ханой. 그는 수차례 심한 고문을 당해서 자리를 저는 장애자가 되었습니다. Той е бил многократно жестоко измъчван, което го е оставило да накучва. 타이 전쟁이 끝나고 수많은 군인들이 포로에서 석방되었습니다. За щастие, военната приключи и много войници бяха освободени от плен. 그도 8년 만에 수용소에서 석방되었습니다. Той също е освободен от лагера след 8 години. 그런 인터뷰에서 한 기자가 그에게 이런 질문을 했어요. В интервю репортерът го пита: 포로 수용소에서 견디지 못하고 죽은 사람은 주로 어떤 사람이었습니까? кои са хората, които не са могли да издържат в лагерите и са умрели? 그가 아주 애의 대답을 했는데 Той дава неочакван отговор. 낙관주의자들입니다. Те са оптимисти. 그들은 크리스마스 때마다 크리스마스 때까지는 나갈 수 있다는 희망을 말하였고 Те изразяват надеждата, казвайки: ще се излезем до Коледа. 크리스마스 지나가면 부활절에 나갈 수 있다고 희망의 말을 했고 След като мине Коледа, се казвали надеждата: добре, тогава по Велик ден ще излезем. 부활절이 지나가면 다음 추수감사절에 나갈 수 있다고 희망의 말을 했고 След като мине Велик ден, отново се надявали на деня на благодарността, сигурно ще ни освободят. 추수감사절이 지나가고 난 다음에는 크리스마스에는 반드시 나간다고 희망의 말을 했다는 И 거예요. след деня на благодарността, те, казвайки надежда, следващата Коледа със сигурност ще ни освободят. 그러다가 그들은 그 소원이 이루어지지 않으니까 결국 상심에 빠져서 죽어버리더라고요. Но когато тези надежди не се събъднали, те изпаднали в отчаянието и умрели. 여기서 우리가 배워야 할 교훈이 무엇이에요? Какъв урок можем да научим от това?
결국에는 성공하게 될 것이라는 믿음을 가져야 하지만 Въпреки, че трябва да имате вяра, че в крайна сметка сте успеете, но 눈앞에 닥친 냉혹한 현실을 인정하고 трябва също така да признаете суровата реалност пред вас 그 역경을 이겨내야 한다는 거예요. и да упорствате през несъгодите. 근데 사람들은 냉혹한 현실을 받아들이지를 못해요. Но хората не приемат суровата реалност. 오히려 가인 희망을 마음에 품고 И вместо това таят прекомерни надежди в крайна сметка разбито сърцата и пробва. 그래서 희망의 말을 많이 한다고 해서 절망에서 벗어나는 것이 아니라는 것이죠. Така че да говориш много за надежда не означава, че можеш да избегнеш отчаянието. 결국 살아남은 사람들은 크리스마스 때까지 나가지 못할 수도 있지만 В крайна сметка, тези, които са оцелели, може да не успеят да си тръгнат до Коледа, но 언젠가는 반드시 나갈 수 있다는 믿음을 가지고 준비된 자가 살아남는다는 거예요. тези, които са били подготвени, са оцелели, вярвайки, че в крайна сметка ще могат да си тръгнат. 이것은 흔들리지 않는 참 소망이 무엇인가를 보여주고 있는 Това ни 것입니다. показва какво е истинска непоколебима надежда. 우리가 원하는 소원대로 되면 좋지만 내 뜻대로 되지 않을 수 있어요. Би било хубаво, ако желанията ни се сбъднат, но нещата може да не вървят винаги по план. 중요한 것은 그런 일시적인 소원이 아니라 Важното не са тези временни желания, 영원히 흔들리지 않는 소망을 붙잡아야 한다는 а че 것입니다. трябва да си държим за надежда, която никога не се колебае. 절대 흔들리지 않는 소망은 안전한 소망은 하나님이세요. Единствената съвършена надежда, която никога не се колебае, е Бог. 그리고 하나님의 말씀은 절대 변하지 않는 안전한 소망입니다. Божието Слово е съвършена, непроменлива надежда. 오늘 10번의 저자인 다윗은 절대 절망의 늪에 빠져 있었습니다. Давид, авторът на днешния псалм, беше в блатото на абсолютното отчаяние. 그러나 그가 늪에 빠져 죽은 것이 아니라 Но вместо да потъне в смъртта си, 참 소망이신 하나님을 붙잡고 승리했다는 것입니다. той се държеше за Бог, истинската си надежда и победи. 아멘. 다윗은 하나님의 말씀에 합한 왕이었습니다. Давид беше цар по Божието сърце. 그렇다고 그의 모든 삶이 다 행통했던 것은 아닙니다. Това обаче не означава, че животът му винаги е бил гладен. 그의 일생을 보면 좋은 날보다 어렵고 힘든 날이 더 많았습니다. Като погледнем живота на Давид, виждаме, че е имало по-трудни и мъчителни времена, отколкото добри времена. 인생의 바닥까지 떨어지고 죽음의 이기를 맞기도 했던 Той 것이죠. беше хвърлен на дъното на живота и се изправи пред заплахата от смърт. 심지어 인생 말년에 아들 압살롬이 반역을 일으켜 공격했을 때 Дори в края на живота му, синът му Абесалом се разбунтува и го нападна. 그는 신발도 신지 못하고 맨발로 울면서 도망을 쳐야 했다는 Той 것입니다. трябваше да бяга бос, плачейки, без дори да може да се обуе обувките. Първо царе, Втори царе. глава 13. А Давид се изкачваше по възвишението на маслинения хълм и плачеше, като се изкачваше. Вървеше бос и с покрита глава. И всички хора, които бяха с него, покриваха всеки главата си и плачеха, като се изкачваха. 아들의 반역으로 인해서 아버지는 울면서 맨발로 도망치는 그런 비극적인 상황이었다는 거예요. Това е трагична ситуация, в която бащата бяга плачейки и бос порази бунта на сина си. 또 모든 백성들도 함께 울면서 같이 도망갔다는 거예요. Всички хора бягаха заедно плачейки. 이런 상황에서 다윗은 자신의 감정을 토로하는 시를 쓰게 된 В 것입니다. тази ситуация Давид пише в стихотворение, изразяващо чувствата си. 13절
Нека 3-4. Докато всички вие ще нападнете човека, за да го съборите, като наведена стена и разклатен плет. 이제는 다윗을 보호했던 담도 울타리도 다 무너졌다는 거예요. Сега стената и оградата, които защитаваха Давид, паднаха. 아들이 칼을 들고 아버지를 죽이려고 쫓아오고 Синът с меч в ръка преследва баща си, опитвайки се да го убие. 또 신하들은 반역에 합류하여 다윗을 죽이려고 공격을 합니다. Слугите му също се присъединяват към бунта, атакувайки Давид, за да го убие. 이런 위기 상황에서 다윗에게 어떤 소망이 있겠습니까? В тази криза казва, каква надежда би могъл да има Давид? 다윗은 젊은 시절 한 10년 동안 사울 왕에게서 도망 다녀야 В 했습니다. младостта си Давид трябваше да бяга от цар Саул повече от 10 години. 그런 상황에 음침한 골짜기에서 눈물로 애통하며 하나님께 호소했습니다. Той плака и вика се към Бога в мрачната долина на смъртта. 또 다윗은 아들의 칼날을 피해서 급하게 도망하는 상황에서도 Дори докато бягаше от меча на сина си, 하나님을 향한 소망과 믿음의 끈을 놓지 않았다는 거예요. Давид никога не губи от поглед вярата и надеждата си в Бога. 다윗도 사람인데 어찌 흔들림이 없고 두렵지 않았겠습니까? Давид също бил човек, така че как можеше да не бъде разтресен и упласен? 본인 자신을 보아도 곧 쓰러져 버릴 것 같은 담벼락과 같은 인생이었습니다. Дори в собствените си очи животът му изглежда се като стена, която ще се срути. 바람에 흔들리는 울타리처럼 가련한 신세였습니다. Като ограда, люлееща се от вятъра, жалко състояние. 누가 보아도 실패한 인생이요 다 끝난 인생이었던 것입니다. За всеки вижда това беше живот на провал, живот, който приключи. 체면도 명예도 권위도 다 집합해버린 초라한 노인에 불과했던 것이죠. Той не беше нищо повече от нещастен старец, чието достоинство, чест и авторитет бяха стъпкани. 그래서 억울함과 치욕을 되갚아주고 싶은 분노가 치밀어 올라왔을 것입니다. Ярост го обзе, желание да отмъсти за несправедливостта и унижението. 그러나 그가 싸워야 대상은 블레셋 군대가 아니라 아들 압살롬이었던 것이죠. Но врагът, с когото Давид трябваше да се бори, не беше филистимската армия, а синът му Абесалом. 그리고 압살롬을 따르는 그 사람들은 전부 자신의 신하들이었습니다. Всички, които следваха Абесалом, бяха неговия поданици. 그런데 배신과 치욕의 고통 속에서 다윗은 이렇게 노래합니다. И въпреки това, след болката от предателство и унижение, Давид запял така. 오르고도 붙들으시지요. 드레 Душата ми тихо уповава само на Бога, от когото е избавлението ми. Само Той е канара моя и избавление мое, и прибежище мое. Няма много да се поклатя. 아멘. 다윗의 일생의 가장 어두운 밤에 하나님 앞에 부르짖는 노래라는 거예요. Това е песен, която Давид извика към Бога в най-тъмната нощ в живота си. 나를 넘어뜨리는 죄적들이 사방에 나를 에워싸고 있습니다. Господи, врагове ме обграждава всякъде, опитвайки се да ме славят. 나를 구원하실 분은 오직 하나님 한 분뿐입니다. Само Бог може да ме спаси. 주님만이 나의 반석이시여 구원이시여 여세오니 나는 흔들리지 않겠습니다. Само Господ е моята скала, моето спасение и моето убежище. Няма да се поклатя. 다윗의 소망은 철저하게 구원의 하나님께 두었다는 거예요. Надеждата на Давид беше изцяло поставена в Бога, на спасението. 그런 가장 어려운 위기 속에서 하나님의 구원을 믿었다는 것입니다. Дори в най-трудните кризи той се уповаваше на Божието спасение. 하나님만이 자신의 반석이 되시고 요새가 되심을 믿었습니다. Той вярваше, че само Бог е неговата скала и крепост. 아무리 대적이 공격해도 하나님의 도움으로 반드시 승리할 것을 믿었습니다. Без значение как врагът го атакуваше, той вярваше, че
с Божията помощ, със сигурност ще победи. Амин. 있습니까? Вярвате ли това? Амин. 또 쓰지고 있죠. 그래, четире. Но ти, о душе моя, тихо уповавай само на Бога, защото от Него очаквам помощ. Само Той е канара моя и избавление мое и прибежище мое. Няма да се поплатя. У Бога е избавлението ми и славата ми, моята силна канара и прибежището ми е в Бога. 아멘. 가장 절망적인 상황에서의 다윗의 신앙 고백이에요. Това е изповедта на вярата на Давид в най-отчаянната му ситуация. 너의 영혼아 잠잠히 하나님만 바라라. Душе моя, тихо уповавай само на Бога, 그런 나의 소망이 그로부터 나오는도다. защото от Него очаквам помощ. 오직 그만이 나의 반석, 나의 구원, 나의 하나 요새 신이 내가 흔들리지 아니하리로다. Само Той е канара моя и избавление мое и прибежище мое, няма да се поклатя. 나의 구원과 영광이 하나님께 있으며 내 힘의 반석과 피난처도 하나님께 있도다. У Бога е избавлението ми и славата ми, моята силна канара и прибежището ми е в Бога. 다윗의 신앙 고백이 여러분의 신앙 고백이 되기를 바랍니다. Изповедта на Давид трябва да бъде и нашата изповед на вяра. Амин. 아멘. 나의 소망이 땅에 있는 것이 아니라 하나님께 있습니다. Надеждата ми не е в земята, а в Бога. 나의 구원이 돈이나 권력에 있는 것이 아니라 하나님께 있습니다. Спасението ми не е в парите или властта, а в Бога. 오직 주님만이 나의 반석, 나의 구원, 나의 요새이니 나는 흔들리지 않겠습니다. Защото само Господ е моята скала, моето спасение и моята крепост. Няма да се поклатя. 이것이 다윗이 붙잡고 있는 참된 소망이었다는 거예요. Това е истинската надежда, за която Давид се държеше. 아멘. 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 그래서 우리가 이 참된 소망을 붙잡아야 돼요. Това е истинската надежда, за която всички ние трябва да се държим днес. 아멘. 아멘. 아무리 내 삶이 어렵고 무너졌어도 주님만을 바라보아야 Без значение колко трудни или разбит е живота ни, трябва да гледаме само към Господа. 주님만이 나의 구원자시여 요새시며 피난처 되심을 믿습니다. Вярвайте, че само Господ е нашия спасител, нашата крепост и нашето 그렇게 убежище. 신앙을 고백하는 사람이라면 어떤 상황에서도 흔들리지 않습니다. Тези, които изповядват вярата си по този начин, няма да се поклатят, независимо от обстоятелствата. 막연히 잘 될 것이라는 환상을 다 버리십시오. Оставете смътната илюзия, че всичко ще бъде наред. 거짓 희망을 품고 현실에서 도피하지 마십시오. Не тайте фалшиви надежди и не бягайте от реалността. 현실의 아픔을 직시하면서 그 속에 다가오시는 하나님의 구원을 소망하십시오. Изправете се пред болката на реалността и се надявайте на спасението на Бога, който идва в нея. 아멘. 이것이 우리가 진정으로 가져야 할 흔들리지 않는 소망의 모습. Това е непоколебимата надежда, която наистина трябва да притежаваме. 무엇이 다윗에게 이런 흔들리지 않는 소망을 품고 일어서게 했습니까? Какво даде възможност на Давид да се издигне с такава непоколебима надежда? 하나님의 아버지에 대한 깊은 신뢰와 사랑이었습니다. Това е дълбокото му доверие и любов към Бог Отец. 그리고 하나님 말씀에 대한 흔들리지 않는 믿음이었습니다. Това е непоколебимата му вяра в Божието Слово. 그래서 다윗은 어떤 상황에서도 하나님의 약속은 반드시 이루어진다는 믿음이 있었다는 거예요. Давид вярваше, че Божието обещания ще бъдат изпълнени, независимо от обстоятелствата. 그러니 이미 골리앗과의 싸움에서도 이 사실을 체험했습니다. Той вече беше преживял това в борбата си срещу Голиат. 또 사울왕에서 쫓겨다니는 10년의 피난 생활 속에서도 체험했습니다. Давид го преживя и по време на 10 си години изгнание, преследван от цар Саул. 하나님의 말씀을 붙잡고 사는 자의 삶은 복 있는 자요 승리자임을 그는 배웠던
것입니다. Той научи, че онези, които се придържат към Божието Слово, са благословени и 그럼 победоносни. 사망의 역장 골정에서도 주님이 나와 함께 하시고 Той вярва се, че Господ е с него, дори в долината на сянката на смъртта. 은수의 목조에서도 상을 베푸시는 하나님을 믿었다는 것이에요. И че Бог ще го възнагради, дори в присъствието на враговете му. 이것이 다윗이 성공한 비결이에요. Това беше тайната на победата на Давид. 맞습니까? Вярвате ли това? Амин. Амин. 50 Нека заедно 3-4 Уповавай на Него, народе, по всяко време. Изливайте сърцата си пред Него. Бог е прибежище за нас. Наистина. Ниско поставените хора са лъх, а високо поставените лъжа. Ложени на везни, те се издигат нагоре. Те всички са по-леки от суетата. Не уповавайте на насилие и не се надявайте суетно на грабителство. Ако изникне богатство, не приляпайте към него сърцето си. 아멘. 사람을 거울에다가 달면 이끼처럼 가볍기 때문에 사람에게 소망을 두지 말라. Не се нажявайте на човека, защото когато се претегля на везни, те са тънка като дъх. 돈이나 재산이나 권력도 험한 것이라서 그런 것을 의지하지 말라. Не се уповавайте на пари, богатство или власт, защото всички те са суетни. 우리가 하나님을 의지하고 그의 앞에 마음을 토하라는 거예요. Нека се уповаваме на Бога и изливаме сърцата си пред Него. 아멘. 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 우리가 어떤 상황에서도 절망하지 않고 다시 일어설 수 있는 근거가 무엇입니까? На какво се основава способността ни да се издигнем отново без отчаяние във всяка ситуация? 그것은 하나님 아버지의 사랑입니다. Това е любовта на Бог Отец. 하나님 아버지의 사랑의 절정은 십자가예요. Мрът на Божията любов е кръста. 왜 하나님이 아무 죄 없는 독생자를 처절하게 십자가에 못 박아 죽으셔야 했습니까? Защо Бог трябва се жестоко разпънат на кръста своя единороден син, който беше без грях? 왜 세상 사람들의 멸시와 조롱을 받으면서 끝까지 침묵하셨을까요? Защо той мълча до край, дори когато изтърпя презрението и 그리고 마침내 подигравките на света. 그리고 마침내 십자가 위에서 И накрая на кръста той извика: 엘리 라마 사마닥다니 Ели, Ели, лама савактани. 나의 하나님 어찌 나를 버리셨습니까? Боже мой, защо си ме изоставил? 왜 아들의 그 마지막 절규까지도 하나님은 예민하셨을까요? Дали Бог се отвърна дори от този последен вик на сина си? 하나님은 말씀하시기를 이런 내 사랑하는 아들이여 내 기뻐하는 자라. Бог каза: това е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. 왜 가장 사랑하는 아들을 그렇게 십자가에 죽게 하셨을까요? Защо той позволи на най-възлюбения си син да умре на кръста? 십자가는 하나님이 우리 모두를 사랑한다는 증거입니다. Кръстът е доказателство, че Бог обича всички 십자가는 우리를 нас. 향한 하나님의 사랑의 확증입니다. Кръстът е потвърждение на Божията любов към нас. 십자가는 하나님의 능력이요 지혜입니다. Кръстът е Божията сила и мъдрост. 십자가는 하나님이 우리를 끝까지 지켜주신다는 약속의 증표입니다. Кръстът е знак за Божието обещание да ни защитава до край. 그래서 우리가 십자가 안에 거할 때 어떤 고난도 뚫고 지나갈 수 있습니다. Следователно, когато пребъдваме в любовта на кръста, можем да преодолеем всякакви трудности. 우리에게 진정한 소망은 십자가 지신 예수 그리스도이십니다. Нашата истинска надежда е Исус Христос, който понесе кръста. 십자가의 사랑을 경험한 사람은 어떠한
어떠한 경우에도 좌절하지 않습니다. Тези, които са изпитали любовта на кръста, никога няма да се обезсърча. 왜냐하면 십자가는 구원의 길이요 생명의 길인 것을 믿기 때문이에요. Това е така, защото вярват, че кръстът е пътя към спасението и пътя към живота. 아멘. 지하철역에서 청소부로 일하는 한 자매가 있었어요. Има се една сестра, която работеше като чистачка на метростанция. 그런데 새벽 4시에 출근을 했습니다. Тя пристига се на работа всяка сутрин в 4 часа. 그녀는 20년 넘게 같은 일을 해왔지만 아무도 그녀에게 관심이 없었습니다. Върши се една и съща работа, понеже повече от 20 години, но никой не се интересуваше от нея. 어느 날 한 영무원이 그녀에게 말합니다. Един ден управителят на станцията и каза: 이번 본사에서 모범 직원을 뽑는다고 하는데 내가 당신을 추천하겠습니다. Централната ни ще избере отличен служител, ще те предпочитаме. 그 말에 그녀는 마음속에 작은 희망을 품었어요. Тази думи изпълниха сърцето и с малка надежда. 혹시 이번에 나도 인정받을 수 있을까? Може би този път ще бъда призната. 그리고 열심히 일을 했습니다. И тя работеше още по-усърдно. 화장실 바닥도 열심히 닦고 쓰레기도 치울 때도 기도하면서 일했습니다. Дори когато търкаше пода в банята или изхвърляше буклука, тя се молеше. 하나님, 저도 누군가에게 존귀한 존재가 되고 싶습니다. Боже, искам да бъда ценна за някого. 그러나 결과는 발표되지 않았고 추천도 무산됩니다. Но резултатите не бяха обявени и препоръката пропадна. 그녀는 낙심하면서 말하기를 Тя се чувстваше безсърчена, 나는 мислейки: 관심받고 있는 사람이구나. наистина никой не ме обръща внимание. 그러나 그런 지하철 플랫폼에서 조용히 성경을 펴고 시편 62편을 읽게. Същата вечер на перо на метрото, тя тихо отворила Библията си и прочете Псалм 62. 오직 그만이 나의 반석이시오 나의 구원이시오 나의 요새이시오. Само Той е моята канара и моето спасение и моята крепост. 그녀는 그 말씀에 위로를 받고 눈물로 기도했습니다. Толкова утешена от тези словото, тя се молеше със сълзи. 주님, 사람들에게 인정받지 못해도 주님은 나를 사랑하신다고 하셨죠. Господи, дори ако хората не ме зачитат, нали ти каза, че ме обичаш? 저는 주님의 딸이고 주님의 기쁨입니다. Аз съм твоето дете, твоята радост. Тази любов е достатъчна. Амин. 아멘. 그 순간 그녀의 마음에 평안이 찾아왔어. В този момент мир обзе сърцето й. 다음날 그녀는 여전히 똑같은 청소복을 입고 같은 일을 했지만 На следващия ден тя пак носеше същата униформа за почистване и вършеше същата работа. 그녀의 얼굴에는 흔들리지 않는 소망이 빛나고 있었던 Но 것입니다. лицето й сияеше от непоколебима надежда. 그녀는 더 이상 사람들의 시선에 흔들리지 않았습니다. Вече не се поддаваше на погледите на другите. 그녀는 하나님 앞에서 가장 귀한 존재임을 믿고 즐겁게 일을 했습니다. Тя работеше с радост, вярвайки, че е най-ценното същество пред Бога. 우리가 힘들고 지치고 넘어져서 일어날 힘이 전혀 없을 때 Дори когато сме уморени и изтощени, паднали сме и нямате сила да се изправим, 그때 주님은 조용히 다가와 내 손을 잡아주십니다. нашия Господ тихо се приближава до нас и ни хваща за ръката. 그리고 И 말씀하시기를 казва: 사랑하는 내 아들아 사랑하는 내 딸아 Сине 내가 мой 너와 함께 възлюбен, дъщеря моя възлюбена, аз съм с тебе. 아멘. 그러므로 우리는 힘들고 지칠 때나 즐겁고 평안할 때나 За това, независимо дали сме уморени и изтощени, или радостни, или мирни, 우리의 소망은 하나님이세요. нашата надежда е в Бога. 아멘. 다윗처럼 우리를 의지했던 성벽과 울타리가 흔들리는 상황일지라도 Като Давид, дори когато стените и оградите, на които сме се уповаваме, се тресат. 오직 주님만이 나의 구원이시오 요새이니 나는 흔들리지 않겠습니다. Но само Господ е моето спасение и моята крепост.
Затова няма да се 나의 покрътя. 소망은 오직 주님께 있습니다. Надеждата ми е само в Господа. 이 Амин. 고백이 여러분 모두의 고백이 되기를 주님의 이름으로 축복해. Благославям ви в името на Исус. Тази изповед да бъде наша изповед. Амин. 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 스테프 몰래. 어떤